Има пари, има и тузари, има шампиони, харчат милиони. Има пари, има и тузари, има шампиони, харчат милиони. Allah! DJ Tonight Show. Let's go. Атака! Шефът ни е гати пица. Allah! Шефът ни всеки го обича. Шефът с кеф заплати плаща. Малеле, няма друга фирма като нашата. Нашата фирма е номер едно, оборотна и ненализи. Данъчните кефят ни се здраво, малеле, а от ной редовно имаме браво. Най-добрата фирма, нашата е. Най-добрата фирма, първи номер ние сме. Нашата фирма, нашите момичета са номер едно. Най-добрата фирма, първи номер ние сме. Яна! DJ Tonight Show. Точни момчета са колегите, да не ви разправям за колежките. От жените ни са по-близки, малеле, и по-красиви са от всички виски. На Немчо фирмата е номер едно, оборотна и ненализи. Данъчните кефят ни се здраво, малеле, а от ной редовно имаме браво. Най-добрата фирма, нашата е. Най-добрата фирма, първи номер ние сме. Нашата фирма, нашите момичета са номер едно. Най-добрата фирма, първи номер ние сме. Allah! DJ Tonight Show. DJ Tonight Show. Hadi canım, hadi canım. Allah! Раз година ще направя аз 100, 200, 300 милиона. После мила ще те водя аз 100, 200, 300 Барселона. Яна! Раз година ще направя аз Allah! 100, 200, 300 милиона. После мила ще те водя аз 100, 200, 300 Барселона.